ми спре интернета. Сега ще звънна на Атлантис да видя какво става. Да? Атлантис! Да? Защо спре интернета? Това не е от нас. То нещо там от външно, не е от нас. Кога ще се оправи, бе? Ами ли ми трябва интернет? Спокойно, бе. След 15 минути ще дойде. Добре. Минаха 2 часа. Още нема интернет. Яни се, Спасо, аре да идем да ги избием. Яселе, ще ги потрошим тая копелета. Добре, майката. Сега ни мършеви. Гадни смотеляци.